Комплект за съживяване на кръвообращението, вашата уелнес рутина на една ръка разстояние. Естествено дърво, гладко на допир, осигуряващо хладно и успокояващо усещане върху кожата, като същевременно запазва подхранващата си енергия за съживяващ масаж. Дизайн стройно действие. Плочата гуаша омекотява сухожилията, щипката за пръсти стимулира върховете на пръстите за подобряване на кръвообращението, а и масажната топка оформя контурите на тялото. Ергономична форма. Универсален инструмент, изработен от естествено дърво, който се адаптира перфектно към цялото тяло. 3 ключови процедури. V-образно контуриране на лицето. Плочата гуаша подобрява кръвообращението, оставяйки естествен блясък на лицето. Прецизен натиск. Щипката за пръсти облегчава напрежението в ставите и оптимизира кръвообращението. Оформяне на тялото и релаксация. Масажната топка се плъзга плавно по кожата, намалявайки мускулната умора и осигурявайки релаксация. Идеален за офис служители, спортисти и любители на естественото здраве.